Преди малко отпаднах от WSOP Main Event, приятели. За съжаление седнах с над 100 блинда в началото на ден 2. Три ръце, които се объркаха тотално и ги загубих. Бях аут още след час и половина игра. Казват, че деня, в който един покер играч отпадне от мейн евента, е най-лошия за годината. Нека ви кажа, че наистина е така и въпреки, че съм опадал от този турнир вече 10-15 пъти през кариерата си, всеки път е еднакво гадно. Този път и тъпата болест и температура ме мъчат, така че затова ме виждате тук в стаята. Все пак нищо фатално не се е случило. Продължаваме напред към следващите турнири в следващите дни. Бъдете сигурни, че ще има още и още включвания от турнирите тук в Вегас. Ако не сте се абонирали все още за канала ми, направете го, защото предстоят още интересни моменти. Ще се видим скоро от следващия турнир.